Вечерта е времето, в което нашият организъм преминава в период на почивка. Метаболизма се забавя и тялото навлиза в режим с по-ниска физическа активност. Това води до по-бавното разграждане на хранителни вещества. Затова е важно каква храна консумираме през вечерните часове. Първият вид храна, който е препоръчително да се избягва вечер, е месо. Особено месото, богато на наситени мазнини, като свинското или телешкото, които се разграждат по-трудно от организма в сравнение с други протеинови храни. Вторият вид храна, неподходяща за вечерна консумация, са рафинираните въглехидрати, като бял хляб, бял рис, бяла паста и най-вече бялата захар. Те имат висок гликемичен индекс и рязко повишават нивата на кръвната захар в кръвта. Вечер движението ни е ограничено, следователно тялото ни не може да регулира нивата на кръвната захар и риска от заболявания при консумацията на храни с висок гликемичен индекс се увеличава. Освен това, високото количество калории от въглехидратите се превръща в мазнини, ако не се изразходи. Третият вид храна, който не е препоръчително да се консумира вечерните часове, са плодовете. Плодовете са хранително богатство и са пълни с полезни свойства и биоактивни вещества, но също така са пълни и с захар. За щастие, захарта в плодовете е фруктоза и е с по-нисък гликемичен индекс от тази на бялата захар, но все пак е вид захар и може да покачи нивата на глюкоза в кръвта, както и да се натрупа като мазнини. Храните, които са подходящи за вечерна консумация, са риба, яйца, сладък картоф, зеленчуци, пълнозърнести храни и ядки. Т.е. бързо разградими протеинови храни, полезни мазнини и въглехидрати с нисък гликемичен индекс.